Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! За днес сме решили да анализираме за вас мега сблъсъка в тази годишните четвъртфинали в Шампионската лига, а именно матча между Манчестър Юнайтед и Барселона. Отбора на Юнайтед стигна от тук след едно невероятно чудо, което се твори срещу Пари Сен-Жермен с гол в последните минути на Маркъс Рашфорд. И така успя да си гарантира място сред 8-те най-добри на старият континент. От друга страна, Барселона прегази Лион като домакин и ще се надява, че след няколко поредни сезона отпадане от четвъртфиналите, тази година Юнайтед няма да им е пречка. Юнайтед се преродиха след идването на Оле Гунер Солскияр и това се вижда в играта им и реализирането на голове, като след идването на Оле, Юнайтед е най-резултатният отбор в лигата. Със сигурност за червените дяволи няма да вземат участие Ерик Бейли, Антонио Валенсия, Матео Дармиян и Алекси Санчес, а под въпрос за матча са Андер Ерера, Немanja Matic и Маркъс Рашфорд. От друга страна, отбора на Барселона със сигурност не е онова страшилище, което беше преди 4-5 години, което дава шансове на дяволите да се преборят за нещо повече в матча. Атомното дуо на Барселона е на лице от Меси и Суарес и със сигурност всички погледи ще бъдат вперени там. Нашият екип смята, че да играеш един подобен мач на знак си е чисто самоубийство. Именно и за това ние предлагаме головете в матча, а именно прогноз за матча Манчестър Юнайтед Барселона на 2,5 гола на коефициент 1,85 в Bet365. Благодарим ви отново, че се информирахте заедно с нас коя е най-силната прогноза за днес, поне според нас. Ако това видео ти е харесало, дай един голям палец нагоре и се абонирай за канала ни, за да не изпускаш всяка на нашата прогноза. Аз бях Крум Димитров и ми беше изключително приятно.